Остава хора, аз съм Сили, добре дошли най-накрая в новата реакция. Ние ще реагираме на новата песен на BM ТК, което не знам, няма кам какво е да не сгрешим. Преди да започнем, разбира се, може да се абонирате за канала, ако сте нови, ако искате още реакции и така нататък, може да коментирате вашите идеи, ако съм изпуснал някоя нова BG песен, тъй като е напълно възможно. Мога да кажа за събитието на МБТ, който не знае, а 21, т.е. утре, ако гледате клипа днес, на 20 утре в 7 часа в НДК ще има събитие на Project X и на МБТ. Както виждате, МБТ са коментирали на тази локация, ще се обяви следващото парти, а присъствалите ще получат достъп до първите билети с бонус. Когато разбрах, това е четвърта от 6 песни, които ще пускат, така че нека чуем. Окей. Нека видим. Lyrics, BM, аранжимент, JS, супер. Картинката описва перфектно положение, което се намира на световен. Окей, нека започваме. Пришваме от начало, let's go. Нещата се случват под масата. Диор на краката, украсата. Тук колко до мене на масата. Всеки наше добре е на масата. Властта пряко свързана с масата. Касата пълня масата. Масата пълна, душата е празна. Цената такава да не бъдеш масата. Ние сме от София, брат от малък. Damn. Върни го. Та пряко свързана с масата. Касата пълня масата. Масата пълна. Властта пряко свързана с масата, касата пълня масата. Да. Така е факт. С масата. Касата пълня масата. Масата пълна, душата е празна. Цената такава да не бъдеш масата. Ние сме от... Бъдеш масата. Ние сме от София, брат от малък. Учиш, няма кой фан да пусне посмъртно. Всяко куче гладно лае, хапе път не дава. Борба жестока престъпно. Поколение, поведението ми знам, че ви побърква. Ако ме харесва всеки, значи нещо бъркам, брат. Аз не бъркам, може. Всеки по-известен човек или всеки, който прави нещо правилно, има хора, които го хейтят. Така че това е задължително, ти няма как. С успеха идва и злобата срещу тебе, така че това е факт. Ако ме харесва всеки, значи нещо бъркам, брат. Аз не бъркам, може да бъда всеки. Избрах да бъда някой, който всеки иска да бъде. Поддържавам сам на себе си, подбор не виждам, инвестирах и връща се. Плодовете преобръщам в чанти, фенди, жена ми, в Рим съм, отпускам се. Бачкам 24/7, за мен няма отпускане, няма отпускане. Нещата се случват под масата. Диор на краката, украсата. Малко инфлекса, няма проблем. Всеки наше добре е на масата. Властта пряко свързана с масата. Касата пълня масата. Масата пълна, душата е празна. Цената такава да не бъдеш масата. Нещата се случват под масата. Диор на краката, украсата. Толкова до мене на масата. Всеки наше добре е на масата. Няма да втори бърз. Много е кратко. Мамка му! Исках още, човек. Това... Човек, много добра песен, actually. Исках още, наистина. Исках още от тази песен. Много силни неща каза човек, наистина. Омага. А бита е топ. Супер добре дочи това. Там ми харесва повече от High Life, между другото. Двойката, нали, за последната песен говорим. Не знам, някакво каза песента, хареса ми. Добър мастър има на песента, от JS, разбира се, еболата на JS. Лириките пръскат. Римува масата по 1 милион начини и всеки път беше силно. Това си говори достатъчно. Това буквално трябваше да кръсти масата тази песен. Разбира се, линк в описанието и както споменах по-рано, може да се поинтересувате за това, ако искате. И да, това е което съм да кажа. Благодаря ви много, че гледахте. Чуваме следващото видео. Чао.